Днес. Скаш, сложиш ли драматична музика? Утре ли? Не, сега. Днес. Сега и в този момент. Имаме специален гост, това е най-важната част от видеото. Ивен, моята прекрасна приятелка, жена, бъдеща съпруга, майка на децата ми. Брак ли ми предложи? Няма още, по-нататък. Да, се чудя какво става тук. И Николай. Да, днес ще тестваме в това видео. Ще ранкнем. Как се нарича ранкинг на България? На България. Ще оценим. На България, защото български не знам. Течен шоколад. Ще видим кой е най-добрият течен шоколад в България. Има 100 милиона модела. Има био. Има без палмово. Има с палмово. Има био. без лешник. Има с лешник. Има с всякакви. Но има и тъмен. Да. Има млечен. Взели тъмен? Не, няма как това видео да не стигне да оценим всички на пазара, много така че сме добре. взели най-комерциалните. Не съм взел тъмен. Ще да се скараме. За най-комерциално имам някакво мнение за тези, взел, но да, в това видео тези, в друго видео, следващите. Май винаги така ще правим, защото няма как всички. Готови ли сте да почнем? Да, Да. първия. Любимия ми. Финейте. Много обичам. Почваме с финети. Финети го има навсякъде. Ние малко Аз съм го започнала. Ивен не се издържа. Да, вие вече сте го почнали. Така, това със сигурност не ми е най-любимия, бих казал аз. Аз много го харесвам, защото е лек, не е толкова наситен, има вкус на лешници, т.е. лешници ли е? Всички са. Те всички се водят с Да. лешници, да. Взели сме, да кажем. Тук сме По-скоро- взели сме с лешници, да. По-лек ми е, аз не обичам много сладко и Мен този хич не ми е лек, на мен този ми е по-сладък. предпочитам го пред... Чакай, не може да знаеш какво предпочиташ, защото не си ги пробвала всичките. Така е. За това видео и за нея, защото тя... На мен този за момента ми е фаворит, но аз знам, че той ми е любимия шоколад. Ти какво ти е мнението за този? Среден клас. Среден клас. Някъде в средата ще бъде. Тук ще ги нареждаме от 1 Добре. до 5. Дай да имаме 5 на масата, пък Добре. едно се знае кое е едно. Добре. Сега го ставим на средата. Следващия. Този Този не съм го пробвал никога. милката е отскоро на пазара. И хем е милка, хем хората го знаят, хем според мен мисля, че не го взимат. Мисля, че не се купува. Много често е намален. Няма го навсякъде. Видя ли го и в Lidl? Не, то в принцип в Lidl няма голям избор. И аз съм го пробвал и моя спомен е, че много не ми хареса. Много не ти хареса. Като за милка. Нямам търпение да го пробвам. Ама сега ще видим. Много взех. Малко е по-течен сякаш от другите, не? Чакай да се взема друго клипче. По-обемно. Добре, ме решим. Този е по-сладък от финети. Значително по-сладък. Текстурата му е различна. Или е... По-течен е. Все едно е по-мазен. Точно така, по-мазен. По-мазен е. По-мазен. Няма да твърдим дали се дължи на олио-молио, но Харесвам. Но този ми хареса повече. И на мен ми хареса този повече. ти хареса повече. Милката ти хареса повече от финети. Финети, да. Да, и на мен. Да, и на мен ми харесва повече. Аз по принцип нямам шоколад. Ям само ако има вкъщи. Не обичаш или не? Не, ям само ако има вкъщи, а по принцип няма. Защото ако има, Това е още по-леко. никога не обичам. Няма да се сетя да се купя. Значи виж само какво става. Още сме почнали, най-любимия вече не е най-любимия вече. Но преди това вече категорично. Така че това отива на второ място, според всички. Да, бе, в смисъл за сега на първо. Да, за сега е на първо, На второ, добре. Next! Продължаваме. Още по-лек е. Много хубаво, мога да ям повече от него, без да Как ми ще е става по-лек сладко. на мац? Доста по-сладък е за На мен. мен ми е по-лек. Добре, ще помислям. Този финети има по-изкуствена сладост. Някак си, Бих да. казал. Да. Все едно е с подсладител. Не ми допада. Така, тук това е някакво носано. Това е най-ефтиния. Носано от Kaufland. Да, това е бранд явно на Kaufland, Kaufland. някаква колаборация, не знам точно На как е Kaufland, стал. пиши Да. Kaufland. Той беше най-ефтиния. Но много наподобява нутела по упаковка. Да, но те... Рано. Рано, да. Не го отвори, че аз съм начи малко. Вижте колко постно. Защото ми изглежда, че нещо не е окей. Това има някакъв вкус на черен шоколад. Този е по-различен. Тези са по-близки един до друг, финети и милка. Този би наистина малко повече на... На черен шоколад. Усещаш ли повече лешника? Изобщо не ми харесва. Не мога да ти кажа дали е лешник.
Все едно Има някаква нота, усещам друга и мисля, че е лешник, ама все едно изгорял лешник. изгорял лешник. Да. Да. Точно сега да кажа, лешници, които са на въглен. Не баш, но Не е лошо, Не. различно е, бих казал. За мен е нула. на мен не ме харесва също, съжалявам. Изобщо. Да, със сравнение с който пробвахме. Значи, аз мога да го ям. Ако го има пред мен, имам дори в момента шоколад нас, който го купих, да го пробвам, кусах го и седи готов до букука да го фърля. Просто още не ми дава сърце, толкова гледа. Тъй, че е възможно да не ми хареса, но този става, е различен, но в сравнение с... Примерно, в сравнение с милката, мисля, че този е 2 пъти по-евтин, по спомен. Така че има голяма разлика в цената. Аз не бих казал, че е лошо. Мога да си представя някой да му хареса това повече от другите, защото е просто различен. Може да си го представиш. Да. Бая трябва да се напъна, за да го представя, даже може да трябва да взема някакви леки наркотици. Добре. Не беше чак толкова ужасен, просто Различен. Така. просто още не ми Не хареса хареса. и на мен. Този е Николай. Не. Ночиолата. Началята. Без палмово масло. Био. Ето тук пише био, без палмово. Защо взехме този принцип? Исках да ни вземем такива биошми, обаче тази марка има навсякъде. Много е разпространена, да. Навсякъде. Нямаш как да я И пропусна. взехме защото има без мляко, с мляко, дамско. Той е по-лешников според мен. Сега ще го пробвате, да, ама. Аз гася с хляб, да се оправя вкуса. Това мирише на лешници. Да, той е по-лешников крем. Той си е точно лешников. Да. Приятно е. Ето сега. Искам да пробвам милката пък. Мисля, така като го пробвам, ми се стори най-добрия до сега. Милката. Не, този. Той е много по-лешников от милка, например, или пък от финеци. Само, че този се доближава до цена на милката, не знам обаче дали не е по-малко от количество. Със сигурност е Ако по-скъп. цена-качество, нали, гледаме? Със сигурност е по-скъп. Да. Може би заради биото. Тоест, това ви харесва най-много до момента, така ли? Не мога да реша. Накрая ще... Дай сега ще го наредим до милката и накрая пак ще ги... Харесвам, когато съм се го купувала за вкъщи, но ми е много лешников. Ако ми се яде шоколад, бих си взела милка. Като си купуваш ли си... Добре, вие не идете сладко. Ако си купиш милка, Да, шоколад, с лешници си купувам. Да, за това не е ли по-хубаво да има лешници? Повече вкусна лешник от това? да. Цял Обаче аз, лешник или малки лешници? Цял лешник, аз го купувам заради целия лешник. А това тук ми е много уместен на вкуса с шоколада на лешника. А това е по-шоколадово някакси, милката. Милка харесвам повече аз за сега. Ти за кой си? Не мога да преценя още. Не може ли да ги сложим така Добре. и след това евентуално... Единствено от милка до сега не ми остана послевкус в устата на шоколад. Добре, тук вече Това е е отваряме. честно. А може и аз да съм го направил. Не очакваш. Аз да те улесня, И аз не бе. очаквах. Да те улесня, да не се налага да го отваряш, разбираш ли? Нутела. Уж кралят. Нутелата е голяма класика, Не наистина. знам защо е толкова... За мен е прехвалено това нещо. За мен не. Наистина ли? Аз мисля, че се струва парите. Защото по принцип би трябвало да е най-скъпото от нормални шоколади. Не говорим био, мил и така нататък. Аз сега не. Много ми е сладък. На мен то сме по-малко сладък от финетите. От финетите да, но от милка не. Между Накрая другото, милка ще ми е фаворит. сега като ги сравняваме непосредствено едно след друго, тук не усещам толкова лешника. Да. В този повече го усещах. Този е много наситен на лешник. И Но чола. Да, този е най... То като е био, би трябвало да има най-много лешник също. Няма да съдим по процентите, нали, така нататък. Нищо, че тук Добре, пише... не е лош. Не е лош. Пише, че как мога да пише, кажа че не за- пише колко процент. за не, Нутела, че е 18%. лош. Това сигурно има най-много процент лешник. Обаче наистина какво си мисля? Наистина си мисля, че нутелата е най-сладка. Да, много е сладко. Аз не То мога да остава ми по ям. гърлото. Пробвай финети пък. Не, по-сладко е. По-сладко е. Но от финети не ми заставаше на гърлото една сладост. С послевкус такъв на... Мислиш ли, че от това или Аз че... съм човек, който не яде сладко. Мисля, че е сладост или е текстурата, която не е толкова мазна и не са Според мен е сладост. билата толкова. Аз го стигна Ако с трябва да реша дали да се намажа повеченка с нутела Или? или с някои от тия другите, Да. бих избрала, всъщност Соня не,
Не бих избрала някой от тях вместо нутела. Добре, сега е важно да го сложиш между тези. Къде го сложиш? С нутела не мога да си... да изям цяла палачинка. Ще изям половин. Много ми е сладко. Не знам дали не съм притъпнал вече към вкуса на нутела, да съм се наситил през годините. Просто ме много познат. Слагаш го пред нутела. Няма ексайтмент. Слагаш го пред милка. На вкус е по-добро, но е много сладко. Една лъжичка ми е достатъчно и приключвам. Я го намисля. Да кажем, че сами на кантар. Милка и нутела. Финети. Съвсем учили в Да, края. финетито, да. Добре, аз да кажа, между тези три в момента, те са на трето място, са ми еднакво хубави. В смисъл, ако имам палчинка, което и да ми е все едно. Което и да хванеш. Значи, може би за това и тримата сме объркани. Не, вече от тук нататък идват финните детайли, кое ти Колко харесваш имаме повече, още? ти повече. Да. Ще стигнем до консенсус. Ако и този е по-скъп, ночо, не знам с какво, няма да взема, защото е повече пари. Милка мога да ям, но ми липсваше нещо. Но тема ми става фаворит. Предпочитам този пред милката. Значи за мен е едно, две, три. Ама ще стигна там. Все пак нутелата е на първо място сега. Да. На теб че липсва сладост в милката. Виж колко е различно. А пък на мен точно за това ми харесва. Не липсва сладост. Липсва ми нещо. Не. Сякаш лешника ми липсваш. Но крема също не е лошо. Аз го бях забравила. Но крема, между другото, май с тях най-често правят палачинките. Май да. Аз мисля, че с нутела. Не ми мирише добре. Не мирише хубаво. Не. Мириш на пластмаса малко. Ами, до момента имаме Виж му вида, какъв е 4 стъклени бурканчета и едно. И второто е пак, и това е пластмаса. Виж му вида колко е светъл. Отвратително вижда. И мирише. Това най-светлия на вид. Значи аз тези финети но крема ги избягвам. Да. Свикнал съм, че не са хубави. Нищо, че са масови. Предпочитам да пробвам някакъв нов. Както казах по-рано, имало е фейл. Но съм намирал уникални, особено тъмни. Даже не знам дали искам да го пробвам. Знаеш ли? То се пише какаов крем. И реално това няма вкус на шоколад, има вкус на някакъв крем. Не ми харесва. Това е най-фалшивия вкус на шоколад. Наистина. Да, точно така. Няма вкус Дори на шоколад. това на Kaufland е по-добре. Няма вкус на шоколад. Не, това на Kaufland за мен не беше по-добре, защото аз няма да се пробвам даже Добре, втори тук е ясно. Чакай. Чай да видим дали кое излиза от играта тогава. Kaufland. Вече излиза за момент. Не, чакай. Ужасно е това, наистина. Това ще го пробваш ли? Това май е по-приятно от това. А това просто ме вкус на лешник, на изгорял лешник, който аз харесвам. Да. Кое остава в играта? Ами, но кремата, за съжаление, въпреки че е разпространена и така нататък, не е по наш вкус. Точно като го кусах си припомних, че както каза, това го слагат на много места. Наистина, толкова е познат вкус, да. а не какъвто ми харесва. Познат, но не такъв, който ми харесва. Но няма да го нареждаме там. Последно ми направо изчезва. Извън играта. Тук сме топ 5 за сега. Добре. Шоко Нуса. Това също беше бюджетен някакъв вариант. На? Lidl. Това беше Lidl отзаде. Това реално е на Lidl, да. Те не са само от Kaufland. Няма да се очудя, ако ги правят на едно и също място, но да не вкарвам, мисля, предварително. Мисля, че Lidl... Аз мисля, че няма да имам нужда от вечеря. И това мирише на... Абсурд. На абсурд. Наистина ли? Мирише на абсурд ли казах, що? Не е гаден, но за мен не влиза в класацията. Няма характер. Има вкус на посладена вода, която е сгъстена. Да, нещо такова. Има и aftertaste. Никакъв вкус на шоколад. Има и пак е... Това имаше същия проблем, нали? Но това беше по-добре. Малко, сякаш. Това има вкус на нюк крема. Но крема е по-зле. Не знам защо. Не, може би са но да, еднакво ниво зле са. Различно има зле. Да, много е зле. Aftertaste имам още вкус в устата, който нито е на лешник, нито на шоколад. Но не знам на какво е. Да, наистина. Според мен тук има много захар. Шоко Нуса отпада на Lidl, за съжаление.
принцип Lidl се представя добре. Между другото, да, аз съм учена. И тук имаме още един стила Долче, този от Kaufland също, но не е от Kaufland. Този е бонус, може е би. от Lidl. От Lidl. Сигурно. Нали е шоколад? Да, бе. Сигурно ще е като финети и подобните в подобна упаковка. Я да. Не, даже доста се загребват. Аз не мога така, толкова много сладко. Добре. Вау! Харесва ти? Не. Това е като нук крема. Не, това е цяло различно. Абсолютно като нук крема. Искаш да го положиш? По-карамел. Отвратителна. Не ти ли идва карамел? Да, карамелина. Ето, различно е вече. Боже, ужасно е. Това е все едно... Не е сладко, но все едно е само сладко. Захар. Не, че е по-сладко, но Много е сладко, всяка го казва. Да. Ужасно е. все едно е карамел. Да. Видя ли, че не е същото? Не е също като ни крема, но е, Но крем има вкусна химия, това има но е вкусна захар. ужасно по различен начин. Да, това има вкусна карамел, може Не. някой да му хареса. Не. Карамелен шоколад, но на мен аз карамел в принцип не обичам. Но крема има вкусна на фабрика. Тук има... Добре, искаш ли да видим захарността в различните Дай да махнем този. Значи, ако мен ме питате, този нюкрема е другия там нализал и този са наравно за мен. Са за кофта, искаш да кажеш. Да, не бих си ги купила никога. Добре, Съгласен съгласни сме. Няма смисъл да си ги взимате тези, като съществуват Тези. тези 4, но според мен и финети не си струва да се взимат. Да се взимат, ама аз съм окей да пробвам сега с хляба да видя кой е най-добрия. Добре. Пробвай. Какво мислим за финети? Ти какво би казал? Сравнение с Точно тези. там му е мястото. Били си? Четвърто. Остава Значи, ли? виж, Да. финети бих си купил, ако нямат другите 3. Значи имаме топ 3. Така. Да. Финети можем да ядем. Можем. Да, бе. Ако няма другите три. Другите, които... Чакай пак. Всъщност- Чакай пак да кажа. Финети можем да ядем. Другите не Не бихме яли. можем. Да. Дори да са вкъщи. Другите не бихме яли. Да. Но, особено като има избор на пазара от тези, не се изненадвам, че Нутела е там. Изненадах се. Искрено мислих, че Милка ще е по-назад от финети и нукрема, защото са на пазара 100 години. Да. И аз съм А искам да ви кажа, че за мен може би Милка е номер 1. Сега, аз ще си пробвам. Прекаляваш. Аз ще си пробвам. Всеки искам да си пробва от трици, дали с хляб или без. Не знам дали мога повече да поема. Сега. Да, и да си каже неговото си мнение Ще за пробвам само фаворит. Милка, защото другите са Не, ми Венче, толкова ще пробвам познати. всички Не, не миличка. мога, много ми Няма. стана тежко. Не е мъчи всяко. Чакай само. Но Чакай сега. ще не си излъчвам пробвам победител. Милка пак. Така. Да, защото за мен той беше най-лекия и на мен лично по мой вкус, Много е. по добър. моите критерии, на мен Милка е фаворит. И трица много е. Милка ме на последно. На последно място. Наистина е. Най-малко Лешников срещам, което за мен е минус. За Лешников шоколад. Харесват ме, може би еднакво, но този прекалено много вкус има на лешник за мен, за моя вкус лично. Иначе е много хубав. Но ако трябва да избера от кой от двата да се взема в магазина, ще си взема този. Ако ще взема този, ще е защото е малко За по-здравословен. теб Милка. За теб. Милка е номер 1, Нутела Нутела- второ място, Ночиолата трето Да. място. Добре. Да. За мен е нучолята на първо място, на второ е нутела и на трето е милка. Има ли разминаване между нас? Разбира се. Аз винаги съм на контра с всички. Това ще е наобратно. Да. А ти? Ти Нутела и За мен Нутела е на последно. на последно? Абсолютно. Милка. А Милка, извиняй. Да. Милка е на последно. Между тези не мога да се реша, но ти каза, що е на първо. Да. Ако аз се съглася с теб, нейното мнение отпада, за съжаление, 2 от 3. Та моето така или иначе Да. Добре. Наистина, това има много приятен вкус на лешник. Което на ние изобщо не хареса. Не Но знам, на вас ви хареса много. на теб направо ти е гадно, че има толкова вкус на лешник. Не ми е гадно, просто предпочитам да не е толкова наситен вкуса на лешник. Не обичам чак толкова много лешници. Аз съм за това. Извиня.
Наистина ли? И сега всички имаме различно мнение. Да. Еми. Какво правим? Нищо. Ама това Очевидно е е много, въпрос на вкус. много субективно. Субективно, да. И трите шоколада са хубави. Буквално в момента пробвахме 8 шоколада. 3 се съгласихме, че това са 3 най-добри шоколада. И 3 имаме друг любим. Да. Точно така. Тоест, ако вие гледате това видео и кажете, че на вас ви хареса друг, а не един от тия 3, вие сте много бъркани. Мисля, даваме ви 3 избора и пак не може да разберете правилния. Разбираш? Не е ли така? Така че това са най-добрите течни шоколади на пазара. И сега всеки си взима неговото любимо бурканче за вкъщи. Да, аз вкъщи имам 3 кг нутела, сега ще имам 3 кг и 400. И това беше най-безмисленото видео от всички до сега. Не, беше наистина ме изненада. Не очаквах, че това ще ми хареса и очаквах... Това да ни ти хареса. И това също не очаквах, че ми хареса, да. Така че аз съм доволен и изненадан. Приятно това видео. И аз съм доволна, че не много любим шоколад. Виж сега, за мен разликата между първите два не е голяма. И за мен За мен. също. В смисъл, няма да съм обиден, ако отида в магазина за това, но не го намери и трябва да се взема на тела. Всичките лични класации са с малка Ако ги разлика. няма Да. и трябва да си вземеш Милка, обиден ли си? Няма да съм напълно удовлетворен, но... Защото тук нататък ще купуваш основно Милка. И що ще взимаш един за теб и един за... Не е нужда да ядете един и същи. Да, разликата е минимална. Всичките са приятни, просто да не е който да е друг от тези, да взехме. Но Да. Категорично. аз мога да потвърдя, че на пазара има много хубави шоколади, които ние тук не сме ги взели. Другия път, че като не Но съм. ще не кажеш за тях или не искаш сега? Не им помня името. И не са с лешник. Аха. Но ще ви запозная с тях. Може би в ще трябва да следващия тестваме и без лешник, да, защото мен лешника много ми обърква. Да, ще има видео за Представете. течен шоколад, само шоколад. Без лешник. И това е. Иван, не искаш да кажеш нещо на нашите зрители? Аз искам да кажа, както виждате, днес имаме бюджет да си позволим да снимаме в Airbnb, тъй като, разбира се, няма как такъв апартамент е реален и да е толкова чист, затова тук сме наели специално за това видео да го изцапаме с шоколад и хората си казват. Какво са правили тези хора? Ако искате да го наемете за някакви биологични опити, ще ви оставим телефон в описанието. Най-вероятно и ден ще ви вдигне, но това да не ви притеснява. Аз го приемам за комплимент, благодаря ви. Чакай малко, абонирайте се на канала. Ако искате да гледате още такива видеа, пишете долу в коментарите какъв друг продукт искате да тестваме, да сравним и така нататък, за да дадем тъпто мнение за него, защото вие не можете да живеете без нашето мнение. Няма как да отидете в магазин и си купите нещо без ние да сме го потвърдили, че е хубаво. Да. Нали? Така че долу в Не коментарите. всеки път за различно мнение. Това няма никакво значение. Важно е да е забавно. Ай!